И така, какво става, хора, аз съм Агето и днес ще направя една специална томбулка в моя сервер The Crazy Craft. Така, значи томбулката ще се състои от ранг Спартанец. Да, ранг вече е създаден. Преди малко му добавих командите. Да. Така, хеми ще получите ранг Спартанец, който е за 6 месеца. Хеми ще получите и ето тези айтеми. Хеми ще получите тези айтеми. Фул ки, фул меч, фул армор, фул лък, тук брадва кирка и лопата, 6 легендарки и една книга за Warrior. Ако искате, ето тази книга можете да си я дадете на ваш приятел или се ученик. Се тая. И да. Така, сега нека да ви кажа само командите на Спартанеца. Значи те са само Fly. В смисъл, нали, ето така изглежда Спартанеца. Да. Значи ранковете т.е. командите му не са само две, има и още много, но аз ви казвам най-специалните. Така, значи Fly командата, Fly, след това командата Mute и там си пишете причината за мюта. И да, но ако тази команда не я използвате правилно, съответно аз ви я махам и ще оставате само с Fly. Но само, че когато ударите някой човек, Fly ви се маха и си падате долу на земята. Но още едно нещо, или няма да го забравям това нещо. Нека да се забавлявате. Така, значи кита му е кит Спартанец. Ето му кита. Само че като изключим и тия работа тук. Ето му кита. Чакай, 6 легендарки. Ето легендарки. 32 лега. Род 4 брейки 3 сет, Sharpness 5, Fire 5, 2 меч, един стак Golden Apple и легендарки, плюс ATI тук. Така, значи за да се запишете, ще трябва да се абонирате за мен, да лайкнете клипа и съответно да го споделите с ваш приятел или съученик, за да може и той да знае, че, нали, също така и да си запишете коментарите запис, вашия ник, на мен моя Ag83 в моя случай, и вашия скайп е така с ковички. Скайп е така. Скайп и си пишете вашия скайп, на мен моя crazycraft.bg, това е скайпа на сервера. И да. Извинете пак. Така. И да. И се надявам да се записате, да лайкате и да се абонирате. И да. Чао.